Омега-3. По-скоро не. Добре е за кожата, но има риск да разреди кръвта, което пък ще повиши кървенето по време на процеса. Пробиотици. Общо взето нямат отношение към кървенето, даже по-скоро биха били от полза. Чесън във вид на добавка. Много полезна добавка, но ако приемате по-големи количества, разрежда кръвта и не е много окей преди сесия. Аспирин и други противовъзпалителни лекарства. Аспирин Протект специално знам, че разрежда кръвта и трябва да се ограничи, но все пак, ако са ви предписани от лекар, е добре да се съветвате преди това с него. Витамин С. Витамин С е полезен и по никакъв начин не вреди. Колаген. Много полезен за татуиране, не вреди по никакъв начин, даже помага много на кожата. Куркума. Куркумата е полезна след, понеже има противовъзпалителни свойства, но трябва да се избягва преди това, защото отново може да разреди кръвта. Креатин. По-скоро против креатин, понеже може да направи кожата по-груба и също така предизвиква по-обилно кървене. Цинк. Цинкът е окей, като преди, така и след, даже доста подпомага за здравителните процеси при кожата. Инкемперър. Определено за, последвайте, това е най-доброто решение преди татуировка.